да ядат малко. Тук сега пътуваме за Калотина. Не може да сапеш. Много сняг, гледай какво става, колко сняг вали мало. И в България това. Така, Руслан кара, Руслан. Той много кара. Отзад децата спът. Да сапнеш, не? Колко са въз? Децата спът. Така ли ма? Ето и децата. Сняг, много нещо. Че не знам. Мамо, тази песен е номер 1. Тази песен търсих аз. Чор, остига. Излагай се. Ще ми боротването на БМВ, не е всичко. Той казва наляво колата сама върви. Спирам.